Здравейте на всички. Днеска ще отговарям на въпроси задаван от този господин от срещу мен, който виждате. Тотал щета Девлин. Of course. И интересно да видят това момиче какво ще отговори, така че нека да започваме. Знаеш ли какъв цвят са жълтите палета в София? Ти кажа, че са в София. Жълтите палета? Да. Какви са на цвят? Синилави? Ти сериозно ли, бе? Сериозно ли? О май гад! О май гад! Сериозно? Жълтите павета! Жълти павета! Ами значи ще са жълти. По телевизията даже трябва да са го виждали тези хора. Жълти павета! Това т.е. означава, че те са жълти. Какви ли лави, какви бембяни, какви бембясти. Какви са на цвят? Синилави? Браво, бе! Човек, наистина си от София. Наистина си от София личи. Тук обаче, аз мислех, че няма успееш да ми отговориш, обаче наистина топ. Сега съм сигурен, че така питам още едно нещо, пак ще ми отговориш правилно. Почти съм убеден. Можеш ли да ми кажеш Васил Левски с какъв куршум е убит? Дребарен или обикновен? Даже така. Дребарен. Дребарен. Да. След освобождението на... За тези, които не знаят, Васил Левски не е бил убит с куршум, ами е бил обесен в София. Обесен е в София. Това го запомнете, много е важно. Ама се излагам и я. В България, знаеш ли Васил Левски къде е живял? В кой град? Повтарям, след освобождението на България, да. Знаеш ли къде е живял Васил Левски? София. Да! Верен отговор. И кога са го застреляли с сребърния куш? След освобождението Васил Левски вече бил умрял, както казах, са го обесили в София. Така че това следва, че той не е жив. Така че не знам, много е тегало положението. Ама абсолютно тегало положение. Просто трагедия. Трагедия. 1600... И кога са го застреляли с сребърния куш? 1600... Така, и? Те познаеш, сигурен съм. Само два пъти сбърка, всичко друго е вярно. И 78. 1678 са го гръмнали с сребърния куш. Да. Така, да, и тук позна. Добре, щом отдавна се учва, помниш ли поне кой е създал България? Хан Крум? Да. Интересна логика. Много интересна логика. Първото, което е, което го каза това. Хан Крум е известен със своите писани закони. Тоест, какво ще имам предвид писани закони? Два писани закона, много важни, които трябва да се знаят. Който лъжи, му се ударязва езика, а който краде, се ударязват ръцете. Така че това е много важно да се знае. И хана, който е създал България, се казва Хан Аспарух. През 681 година. А коя година се е случила? 1801? Да, и тук позна. Тя, ако ми кажеш коя е първата столица, ще призная. Каква? Коя е била първата столица, ако ми кажеш, ще те призная?
Не знам. Опитай се. Сигурен съм, че ще успееш. Опитай се. Помисли малко. Ам, Между другото, ако искате, може да напишете в коментарите коя е първата столица на България. Аз знам верния отговор, обаче искам ви да ми напишете в коментарите. Коя е първата столица на България? Това е важно също и трябва да се знае. И ми е интересно, който го знае, може, който знае коя е столицата, първата столица на България, нека я запише долу под коментарите, ще съм ви благодарен между другото. Украина? Да! Пек, ето е, имаш знания, бе. Мили Боже, Света Богородице. Украина е държава, бе, каква столица? Леле. Гледам към светлината и не мога да позная на къде съм се засочил, разбирате ли? Така, да продължаваме. Направо познах, честно, и бах се. Имаш знания. Наистина имаш. Аз дори не знаех дали ще е вярно и каквото си мога. Вярно. Направо Украина си първата столица на България. Точно така е, да. Значи сега в момента ти искаш да ми кажеш, че Русия воюва с нашата столица, нали така? Да. Воюват. Значи, действително, ние сме във война. Да. Да. А коя е сега столицата на България? Първата е била Украина, а сега коя е? София? Добре. Ама Украина наша ли си? Да. Украина е наша територия. И ние воюваме с Русия. Да. Така е. Съгласен съм с тия. Знаеш как се казва баща му на Фики? Стораро. Това го знаем, а не може да отговорим да тя просто. Това е пагубно, трагично положение. Много трагично, наистина. Въобще не е добре работа. Не знам. Вярвам, че един ден ще има надежда, но кога ще дойде този ден? Не знам. Да. Аз колко чал ги слушам. Сигурен съм. И друго, което ще да кажа, тези, които ме гледат. Чалгата, аз имам една така моя измислена народна мъдрост, да го кажа. Чалгата ще унищожи планетата. Чест да ви кажа. Аз лично толкова мразя чалга, ама толкова да мразя, има една песен, която ми хареса, сега няма да я казвам коя. Само една песен от чалгата. Всичко друго е... Ти да не знаеш кога е основана България. От кой хан? Да казваш, че хан Крум е основал България. То е пагубно да ми знаеш кои са чалга певците. Това е позор. Пагубно. И то на 1000%. Продължаваме. Знаеш какво е написал Петър Берон? Не знам. Да ви кажа честно, какво е написал Петър Берон? Какво е написал честно? Май сякаш забрави да ви кажа за момент. Чакай, сетих се. Рибния буквар. Може би, да знам, сме го учили, ама в кой клас е било? Губи ми се нещо, ама се сещам, че е рибния буквар. Как може да не знаеш Петър Берон какво е написал? Ти, момиче, нищо не знае. Боже. За тези, които не знаят, точно веднъж го повтарям. Петър Берон е написал рибния буквар. Това е. Да ти подскажа. Нещо свързано с футбола и писменост. Нещо свързано с футбола. С риба и писменост. Смисъл, нали, горе-долу да ме разбереш. Искаш да направим още? Да. Рибания буквар. Кой буквар? Рибания. Рибания. Не мога. Да. Знаеш ли какви цветове е българския флаг?
Българския флаг. Да, знамето българско. Лилаво, зелено и червено. Точно, разбира се, лилаво, зелено и червено. Тук по-прост въпрос. По-прост аз не знам. То е елементарен въпрос от класа, разбирате ли? Толкова елементарно, че един пещерняк би трябвало да отговори на този въпрос. Примерно, какъв е флага на България? Какви са трите цвята на знамето на България? Много просто. Може да има хора, които не го знаят, затова ще кажа. Бяло, зелено, червено. Това са трите цвята. Бяло, зелено, червено. А не лилаво, зелено, червено. Че е излагация, бе. Абсолютна излагация. Добре. Браво. Тъй. Може да видите колко е зле положението, много зле, трагично. Така че тези неща, това са елементарни неща и трябва да се знаят, защото даже човек може да ги научи не от училище, ами чрез интернет, чрез книги, чрез такова. Аз да ви кажа честно, не съм много фен на книгите, обаче той нещо си спомням. Имам някакъв такъв спомен да ви кажа, че съм го учил в училище и се сещам за доста неща, между другото. Сега не бях добър по немски език и по езиците много като цяло има бива английски език, го разбирам какво говори от срещния човек, обаче не мога да го кажа, не мога да го говоря хубаво, говоря го 50-50, както вика Христо Стоичков или Бойко Борисов, about, нещо такова, ама това са елементарни неща, които човек трябва да ги знае. Никой не ги каза да знаят езици, макар че да знаеш език е бонус. Това е хубаво. Сега с английски аз ще се оправя. С английския чатнеш някой друга дума, всичко се оправя. Може да завършиш комуникация, ама извиняй, ама той са елементарни неща, хора. Не знам. Ако не се смени политиката на държавата и не отидем към по-добре, още по-ще закърнят мозъците. До такава степен, че не знам, ще станем като ако сте играли тази игра Resident Evil, заразно зло, деца превежда. Ще станем като зомбясали. То даже натам отива с всичките джендърски пропаганди, с всичкото и целят и почти са го постигнали. Така че нещата са в нас, младите. В наши ръце е да оправим нещата. Така че от мен чао!